които сътвориха невероятен празник тази вечер. Благодарна съм на вас, нашата прекрасна публика. Цветя и поздравления също така от колектива на СО Неофит Рилски. А сега моля за вашите аплодисменти за нашите прекрасни танцори, певци и актьори. От името на персонала на заведението и от името на управителя господин Тьорчик, приемете нашите най-искрени благодарности за топлината и аплодисментите, които ни дадохте тази вечер.